Здравейте! В този епизод ще видите разходката ни до водопад Скока край град Тетевен. Началото на самата екопатека е на около 3 км от град Тетевен. Стига се до един почти обратен завой, на който има паркинг за няколко автомобила, има и указателни табели, така че няма как да се пропусне. Самата екопатека е около 15 на минути, но е доста живописна, минава се и по няколко мостчета. През цялото време се върви през гората, покрай реката, няма някаква особена трудност и е подходяща даже и за малки деца. Има изградени и няколко беседки и масички за почивка. За съжаление, по времето, когато посетихме водопада, той нямаше много вода. А от другата страна има и друг водопад, но той изобщо нямаше пък вода. Явно трябва да се посети в ранната пролет или след обилни дъждове. Но като цяло пътеката е много приятна и си струва разходката. Това е всичко за този епизод. Довиждане!